Мъжете, които се оплакват за абсолютно всичко, са супер отблъскващи в очите на жените. Тоест, всички жени, които усетят, или по огромна част от жените, айде, които усетят, че мъжа се оплаква за всичко, има огромен шанс просто да се отблъснат от него, дори той да е най-изписания красавец, дори той да преди това да е купил супер много неща и така нататък. Това няма никакво значение. Важното е, че ти с това поведение и показваш, че ти не си готов като цяло да влизаш в живота. Защото хората, които обикновено се оплакват, те са точно те, които никога не поемат отговорност за собствените си действия и се фокусират върху грешното нещо. Под грешното нещо има предвид грешното нещо, ако те искат да се развиват в живота си. Това е грешното нещо и това имам предвид. Между другото, казвам се Денис Димов и през последните 2 години съм помогнал стотици мъже да подобрят отношенията си с жените, като съответно преди това, разбира се, успях да помогна на себе си, защото преди това нещата при мен не се получаваха. Външният ми вид някак си не е кой знае колко по-различен от преди, но тогава буквално едва ме стигах до среща. Ако се стигнеше до такава, евентуално после до абсолютно никъде и така нататък. И това беше един отвратителен период за мен, защото нямаше... Всичко уж правих правилно. Само, че нещата на практика не изглеждаха по този начин. Нещата в момента нямат нищо общо с преди, именно защото разбрах как работят взаимоотношенията между мъже и жени от еволюционна гледна точка, защото това е информацията, на която аз се оплавам в този профил и като цяло в този канал. И това е идеята на тази информация, която давам и именно с нея съм успял да помогна на много мъже да подобрят отношенията си с жените. Да. Едно от нещата, които можеш да направиш, когато имаш нали, така проблем, който се върти с някои жени, е да видиш дали мога да помогна от моя гледна точка и дали си подходящ от линка, който е под това видео. Запази час за разговор, ако си подходящ и ще видим дали мога да помогна допълнително. Разговор е напълно безплатен и те очаквам. Иначе, ако се върна обратно по темата, всъщност мъжете, които винаги се оплакват, те поради главната причина, поради която това не се харесва от жените, е именно това, че от еволюционна гледна точка, стигаме отново до нея, разбира се, това са мъже, които не могат да поемат отговорност за действията си и съответно са мъже, които не могат да приемат това, че те евентуално трябва да направят промяната. Защото когато си осъзнат, че ти трябва да направиш промяната, от тук нататък всеки един ход си зависи от теб. Докато в пъти по-лесното е да вдигнем крака, да е така да се отпуснем назад и да почнем да сочим с пръст. Той е виновен, он е виновен и така нататък. Когато обаче това нещо се случи, ние нямаме абсолютно никакъв контрол над нищо. Когато другите хора са ти виновни, под една или друга форма, тогава ти нямаш никакъв контрол. Жена няма как да се привлече към мъж, който няма никакъв контрол. Евентуално, съответно, ако е имал такава, когато се е забудила, така да кажем, и си е харесал някой мъж по външен вид, то много бързо евентуално ще приключат нещата между, така, между тях, поради простата причина отново казваме, че това са мъже, които не могат да поемат отговорност. Мъже, които не могат да поемат отговорност, не стигат до никъде. А от еволюционна гледна точка жените имат интерес, жените имат интерес към мъже, които стигат до по-добър живот, така, нали, в перспектива. Евентуално повече пари на по-добро място, с повече отговорности и така нататък. Това е нещо, което от еволюционна гледна точка привлича жените, поради проста причина, че техните мозъци на жените не осъзнават, че ние сме 2026 година и жените могат да си намерят работа, могат да се оправят сами и така нататък. Техният мозък няма никаква представа, реално, от еволюционна гледна точка на подсъзнателно ниво говорим, на те неща, които ни привличат мъже към жени и обратното. Те не знаят реално ние коя година сме и не се интересуват, че има някакви корпоративни сгради и бизнеси за милиони. Тук става въпрос все още за първичното, така да го кажем, оцеляване и законите около него. Тоест, една жена ще продължи да се прилича към мъж, който е способен, много повече, отколкото към мъж, който не е способен. И обикновено познае какво? Изненада. Той мъж, който е по-способен, обикновено не мрънка на другите, че са му виновни за проблемите. Затова мога да се към тебе директно и абсолютно приятелски, започни да поемаш отговорност и спри да мрънкаш, спри да се оплакваш. Поради простата причина, че в момента, в който се оплачеш, това не е, поне аз не го виждам като тип споделяне. Аз лично го виждам като хабене на излишна енергия. И да го кажеш отнема точно 4-5 секунди, но за да го кажеш, вероятно ти си мислил преди това часове наред и ще мислиш за това часове след като си го изрекал. Тоест, това е и вероятно след това и дни и това ти е начин на живот, щом ти се оплакваш. Въпросът е, че това е така
грешната посока, която можеш да хванеш в живота си. Именно тази, в която всички други са ти виновни. И това нещо е хабене на енергия, а ти си способен на супер много. Буквално без да знам кой стои в момента зад този екран, без да знам кой гледа, аз съм сигурен, че ти си способен на супер много и не го казвам тип Юли Тонкин, аз съм на 1000% убеден в тебе, че си способен, но трябва да фанеш и да работиш. Нали, съответно, много по-лесно отново казвам да измънкаме и да обвиняваме то и оня, наляво надясно. Въпросът обаче, че в случая идеята тук е ти да захапеш и да се фокусираш върху нещата, в които ти имаш контрол и да поемеш отговорност. Така живота ти, повярвай ми, става в пъти по-сладък. Преди доста често съм обвинявал други хора за грешките ми и то други хора, които дори аз не познавам. Те не ме познават, по за мен те са били виновни. Шефа ми или сета, нали? Обвинявал съм всичко външно, така да го кажем, но не и мен самия, което не ме водеше до абсолютно никъде. Така че има предвид, че е много по-добре за теб ти да поемеш отговорност, да спреш да мрънкаш и да обвиняваш другите за нещата, които не са ти се получили на теб лично като мъж. Така че това е едно качество, между другото, също, което ще повиши мъжката ти енергия и след това, когато си говориш с една жена, тя ще усети в тебе мъжкото, ще усети, че си мъж, а не, че си просто някакво дете, което, нали, обвинява родителите си, обвинява учителите, обвинява системата и всичко, което е напълно нормално за едно дете, нали, естествено. Когато си тинейджър, всичко ти е наопаки, в повечето случаи дразнете някакви неща, това е нормално. Ама да си мъж, нали, това да е в случая малко странно. Така че по-скоро поеми отговорност и определено това не ще повиши енергията ти, мъжката ти енергия и това ще се усети след това, когато говориш с жена и ти гарантирам, запиши си датата днеска, че след около половин година, ако започнеш да го прилагаш този метод, ще имаш много по-голям успех с жените. И отново казвам, ако имаш конкретен казус с различни жени, които продължават да се повтарят така, един и същи казус, просто различни жени, сменя жената, но ситуацията е същата. Това означава, че определено има нещо, което трябва да се промени и то от твоя гледна точка, защото щом се случва с различни жени, значи проблема не е при тях. Проблема е по-скоро нещо в отношението, така че виж дали си подходящ за разговор от линка под това видео, ако гледаш от YouTube, или линка, който е горе в биото на профил, ако гледаш от TikTok. Очаквам те за разговор.